Нека чуем словото на Петър Съдев. Здравейте! В крайна сметка и аз написах една реч. Уважаеми гости, преподаватели, родители и колеги, добре дошли на тържествената ни промоция. До тук съм написал. Обаче се надявам, че ще ми помогнат. Виждам много познати, които с тях като се съберем и ставаме взаимно прости. Обаче ще се опитам да кажа нещо. Преди всичко бих искал да поздравя родителите си, които се вдигнаха от другия край на България, за да ме видят в тога и как да я нарека, километрична шапка. Мама, тате, завърших! Спомням си първия ден. Предполагам, че и вие си го спомняте. Бяхме в съседната аудитория, когато получихме празните студентски книжки. И сега след 4, а за някои 5 години си мисля, какъв толкова дълъг път изминахме. В края на краищата сме просто от другата страна на стената. Чудя се и какво направихме. Никола не ми казва палачинки. Те изобщо не станаха като хората. Не, между другото оказано ми една особена чест днес. Тук присъстват моите шефове от Мусаласофт. Искам да ви кажа, че е истинско удоволствие да се работи с хора като тях. Всеки от нас успя да постигне нещо за тези 4 или 5 години. Момент, тук съм се отбелязал сега. Да, спомням си един момент, в който ремонтирах преди 4 години вратата на общежитието с една китайска отверка, купена от магазините за 1 лев. Днес в джоба ми е магнитната карта, която автоматично отваря вратата за лъскавия ми офис. Предполагам, че всеки от вас е постигнал нещо. И знам, че някои от вас написаха много хубав софтуер, други създаваха семейства, трети решаваха тройни интеграли, докато бяха на работа. Четвърти пък всичко това заедно. Мисля, че пътя, който извървяхме, не беше лек, но и не бяхме сами. Срещахме много нови предизвикателства, но срещнахме и много нови приятели. Радвам се, че една голяма част от тях са преподавателите от ФМИ. От доцент Рахнев научих, че един от най-важните и тежки уроци в живота си, че светът не се върти около мен. Път ми помогна да изчисля как точно се върти света и в каква посока, на колко градуса. Ще представя с имената, за да не пренебрегна някой. Сигурен съм, че всички преподаватели много ни помогнаха и от всички научихме по нещо. Всеки от тях ни даде нещо и то е много повече от заверка в студентската книжка. Има обаче един човек, който заслужава специални адмирации. Но преди да продължа, искам да ви попитам, хвърляли ли сте ези Тора? Знаете ли, че шансът да се падне Тора е 50,05%, тъй като едната страна на монетата е малко по-тежка? Не знам дали този човек е знаел за този факт, когато е хвърлял монетата в един от най-важните избори в живота си. Да избере дали да се занимава с математика или с изобразително изкуство. Този човек днес е сред нас и всички ние го познаваме. За него математиката е изкуство и религия. Неговото ателие и неговият храм е ФМИ. Моля вашите аплодисменти за най-всеотдайния и най-отзивчив човек, когото съм срещал. Доцент доктор Димитър Мекелов. Доцент Мекелов, благодаря ви от името на всички студенти
за всичко, което направихте за нас през тези години. За съжаление, годините минаха, или пък за щастие, не знам. И сега е време за партии. Така че, добре дошли на тържествената ни промоция. И искам, не знам ви какви асоциации си правят, като чуете промоция, обаче аз си представям нещо, тук на първите 240 взели дипломи, например, получават безплатни подаръци. И нещо от рода. Но всъщност промоцията е нещо, което е на много специална цена и за специални хора. Специалната цена, която трябваше да платим, бяха безсънните нощи прекарани в учене. Това, че хората от ФМИ са специални, са го доказали всички завършили преди нас. Вече чухте какви успехи са постигнали студентите от ФМИ и смятам, че ние имаме не по-малък потенциал. Затова желаем всички успех, избирайте правилната страна на монетата и не се страхувайте да я хвърлите. Благодаря ви!